Сдвояване на бежичен свързан ключ. Вече сте инсталирали свързания контакт с Gateway от стартовия пакет за свързана инсталация, свързаните жични продукти и сте завършили конфигурацията. Сега ще добавите бежични ключове за управление на следните жични продукти. Свързани ключове. Свързани микромодули. Свързани контакти. С безжичния ключ и свързания контакт можете да управлявате осветителните тела, включени в жичните продукти едновременно или един по един, добавяйки безжични ключове. Безжичните ключове може да се поставят навсякъде и при необходимост да се преместят. Приближете се до свързания контакт с Gateway и натиснете безжичния мастер ключ в средата. Задръжте, докато LED индикаторът му светне в зелено. Пуснете. LED индикаторът на мастер ключа угасва. LED индикаторът на свързания контакт с Gateway преминава в зелено. Мрежата е достъпна. LED индикаторите на инсталираните свързани продукти светват в зелено. Сега подгответе безжичния ключ. Махнете предпазната лента от батерията. Натиснете за кратко бутона на ключа в долния край. LED индикаторът му премигва в зелено и се изключва. Сега можете да свържете бежичния ключ с жичните продукти. Натиснете ключа в средата и задръжте. Чукнете три пъти върху продукта, който искате да управлявате, като например микромодула. LED индикаторите на двата продукта премигват в синьо и след това за кратко осветват в син цвят. LED индикаторът на микромодула преминава в зелено. Продуктите са успешно сдвоени. Повторете процедурата за всички продукти, които искате да управлявате с бежичния ключ, свързаните ключове и свързаните контакти. След като всички продукти са сдвоени, завършете процеса, като натиснете в средата веднъж и за кратко безжичния мастер ключ. LED индикаторът премигва три пъти и се изключва. LED индикаторите на жичните продукти се изключват. Изчакайте около минута. След това проверете дали работят правилно. Натиснете в долния край бутона на безжичния ключ. Осветителните тела, свързани към жичните продукти, се включват. Натиснете ключа в горния край, за да ги изключите. Ако това не стане, повторете процедурата за сдвояване. Поставете предвидените двойно лепящи ленти на гърба на бежичния ключ. Преди да фиксирате ключа към стената, препоръчваме ви да тествате интернет обхвата. Фиксирайте декоративната рамка и тези на останалите инсталирани продукти. Можете да именувате стаите, осветителните тела и лампите и да конфигурирате сценарии, след като свалите и инсталирате приложението Home Plus Control. Всички продукти са налични в дизайн Valena Life и Valena Allure.